Здравейте на всички, аз съм Doom Gamer от Welcome Back to Let's Play, си сам HD The Second Part 5. Отиваме в пак Teotihuacan The Pit в някакви недра. А ето защо. Леле, риби още от началото. Много добре. Много добре почта. Просто идеално. Не майна, не. Тия риби представят се техчава за сили. Ей, хлопик бе. Чакай. Така. О, гуца! Как ме демни, как ме... Буца! С някакво лазерно нещо! Лазерна плазбичка. Това е някакво модерно ниво. Падах от дълбоките бездни. Ох. Ей, какво пацан, плод не мога да си взема от вас. Аз сега ще мога да си взема. Ало. Ето, няма нищо повече, май водата. Да пит, това почувствам, че е някакво тяжко ниво. О, гуците. О, то не въпец, става петола на плазма, че ще педачи. Ей, пецак ви много ху. Чай се тук взем бедолодича. О, не, тия жави тук до ме. Ей, как ме ръфна, ей, как ще го шибам, сега и тука ще се появи, нали? Ей, е. Скъпаряци. Зор, откъв с добе, майна. О, чаки, бе. Двойна жалба кило. Ей, пак ме ръфна, ей, мамицата ви, ей, ще ги така шибам. А то път не има. Не, тук е. Какво е вътре в стената, бе? Ей, това е някакъв глич. Тук има нажо! Това как го открих, бе? Ей, гуца! Ей, то две! Леле, върнахте ме в изходно положение! Е, не. Имам ли някакъв сейф? Ще не помня какво опих. Имам добре. Ой, сега е долумайне, сега ще ви знам къде сте. Леле, как ми изкрах кръла, изкрахте ми кръла, леле. Его пакнат се, копеле, шивано. О, повече не мога да се връщам. Ще си пак неща. Това сърце много добре ми дойде. Ей, вода! Някакво тежка капони! Леле, колко са тежки. Е, тук в някаква така схема се върви. Че ми се дриска майна, че се. Майде е това. Това е добре. Първият рунд го мина. Са 4. О, не! Не. Смачките ги тия свили. Нема и че... Ой! Ще чмеш ме смачката. Балико си, леле, ако немах това сърце, просто тук беше импосибъл да се мине. Е, добре. Сега ви бе тук кое да минем. Това е долу деско. Ей, как ме смачка. Да би си по друга схема. Може по два бързото. Добре би дай го. Лейзър. Сега да има лейзър. Ей, какво иска би. Теж. Стави. Това ми дават кръв.
става. О, някакви огнени война. За пореден път. Бъда прецизен. Ай, какво това? О, това е демона. То не бъда педучи. Ама идиш. Ле, колко е шибан. Скапаната кръв. Не. Да, ще умирам. Бъдо. Ле, как ще му куца и как ще му шибам? Идва вече бъкъв. Тежък снайпер. О, някакви тежки врати за още по-дълбоки дупки. Да, бе. И как се лъзгам? О, тук ще има нещо тежко. Какво правите, бе? Леле, ма той е за Телма. Е, не, това ще е, че много трудно. Това тъй ги нацелвам отдалече, защото дойдат към мен съм до там. Ще изхавим всичката кратечка. Ой, скелети са, да? Всичко на файн риска. Сейф и бъзо. Е, пак ме гръмна. Не. Тоши бак. Няма да пъдъч. Къде си, бе? Не. Много е шибано, бе! Е, това няма да го живея никой. Бе, се приближава към теб, бе. Има кръв, ама. Те ще ми сгърба толкова лошо, като ще ми се додриска. А, знаеш, кой ще е най-лошо? Слиш, катечка, като гляда на фапайм. Взех лейзър, ама няма патронаци за него. Леле! Не! Бузо, кръвта, майна! Не бъм мога взем. Как ще го мина това, бе, майна? В толкова шивано дед ме притегли, оне аз отида при вратата, където се спамат. Може би там би е шанс. Чакай, майна. Чакай. Стой тук. Май, че не е добре тук. Не, тук не е добре. Баш паш хубава на тъмпа. О, кръвта, брат. И зор да ме гръм, да не мога да я взем. Това не е мъркава, го скипна, брат. Леле, колко е шибано. Леле, къв шибаликус. Това най-трудното нещо, да ми се е случвало, майна. Ето го дъгуца. Скелети минат повече. Не искам. Само викаш, че са ми достатъчни. Не! Няма да пътиш! Леле! Аз по пътиш, няма да ме гърбиш в лицето. Ей, сейф баш, когато се появят. Ма не искам скелети, бе, майна. Става без диш. Колко още, бе? Не, вече нямам диш. Ако положите, просто няма как да живе. Те продължават. Ой. Не искам повече, майна. Съшихте ли? Да, обаче остим за тази кръв пълно. Ле, какво притегляне? Тук са някакви тежки гравитации! Айде бе! Как ме привлича гуцата? Помня и забикне на място. Ми кръвта бе, проклета свиня! Взех и добре, давай се. Леле! Толкова ще има дудеш. Леле! Чакви гуци.
Гилд. Че е пълно. Ей, къв тежък бдодич, ще го взем. О, не, ти пъцаща свиня. На победа. Къде сте, бе? Колко тежко падна. И аз забравям, че имам и резачка. Да им мрежа мамата. Това болече как се взима, бе. Ям тук. Ей, как познах. Знаеш, ми се видя като магийка. Като как миди портал. Е, зего, аз съм нинджа. Нинджа убият. Как ме сръби пърхота отново? Абе, пръскова не. Ало, пак е някакво широко. Ме фаща дришно лит. Леле! Пропадам майна. Остана дулцата наше на куни. Ей, как му цела? За тия тежки плоскости да се въртат така, отдолу какво ли има? Не съм с тебе обидал. О, бедоди, че шама си има. Так, това е по-тежко. Ще получим равновесен шок, май. То откъде взе, бе? Леле, как? Няма да пътиш така, бич. Е, да гъцам. О, пак гръб долече ще видех. Ело да ти резнем мамата. Има ли повече? Има ли още? Леле, стига си накланя така, бе. Стига, че ми става душ. Нахните аз. Ай, сега не беше толкова дъжко. Има ли още? Явно небо. Е, паси тежката плоскост. Кой ще бълнич? От тия гуци. Кога ме гръмна така, бе? Е, то шибаликус. С шибаните топки. Да те мога ги щупи, мама ич. Ето, а не, и то ме пръсна през лицето. Не, не, тука ме ишиха много тежко. Моля си взема кръв. Аз пък кръв друга бълва, че няма, аз си взех, но много е тежко. Не, не, всичкото нещо ми си взе. Тук от страни. Ще ме дърни лица. Ей, ле! Мамицата ти! А те доджнах! Е, това се вика провален додж. Не, подай малко. Какви стълби са? Некви тежки кули! За да горе ли бе, майна? О, не! Пъцащи свини. Колко такива ще пратите, бе? Абе, колко високо е това, бе? Сблоквата са жестоко! Не, толкова ми среже мамата по стълбите, не знам! Тия резачи по стълбите са много тежки за преодолеване. Мама мия. Ей, горкия бълец. Как може цел бълец и стълбите, бе? Леле. Ми преклявате вече жестоко. Е, гуцата. Как демне. Чакат ме тия си ми. Подзведа на целите, бич. Ей, гото. Чакай, бе. Ооо, тежки сейф. Е, май ги преодолех. Ей, колко кръв. Да ме фане дрисък, май. О, бълт. Ела, гуца. Ма то е за тело, ма. Ко напри, бе? То се глична тежко. О, не по-че бълци, не. Тия как пъцате бълци тият? Чакай, момче. Ей, много съм кръв съм, бе, май. Изобщо не е за базици. Тук ви фанах. Не. Ви са тия черни тъмници отстрани, бе. Ей, има някаква броня, която как се взима? Оди ми кай. От
родом там. Да става дишо. Това броя е жизнено важно. Ако беше кръв, ще жал спорове. Защото много съм кръв, толкова броя е малко, не е добре майна. Бе, ти спи, тули ти е гути. Ай, спри да пращаш, бе. Ей, тук има кръв, добре. И още блонич, много вкусно. Ей, снайпер. Ще потреляш от тук, ба, иска би. Ти е гути. О, това би се струва пак различно от това. Това е силно за бдонията, убеден съм. Ей, го е. Ей, командир! Ей, как не умрех, не знам. Ей, пак не я взех. Оф, паднах в тъмниците! Чакай. Тук е някакъв тежък скок се прави, който не мога да схвана. Аха. Схвана го, майна. Е, сега вече съм нинджа, ела те ми се види. Само няма такива демони с червени топки, че те са толкова шибани. Така те и шибват. Тук е яко патрулаци шибат тежки битки. Още кръв. Много хубаво годен. Няма пак някаква тайна. Няма и толкова път нема. Още кръв. Леле. Остава бе, що си ти на... Напред бе. Абе чакай бе. Фу на пъйте бе. Отваряй бе. А? А, тука са някакви геми! Въртещи се! Много тежки камъни! Ей, чаки! Тия жаби! Вече сега съм напомпан с кръв. Така ще ме стисне в някой момент, така ще ми се додриска. А пък знам, че я ти гръб. Абе, стиснете жабите, бе! Не ме. Колко съм много кръв дриск на фаща, нека пън. Абе, бе. Та болък не я взем. А какво прави? Абе как се минава това, бе, за събрем отново пръхот? И то тъжко. Та мина ти просто ме фаща неква така дришня, просто знам как те да ги преодолявам тия свиди. Толкова кръго! О, стих са по-ефективен начин, майна. Я ще пляма ти! Абе, ефективен пак ми изшибаха. Е, не, умрех пак. Пак умрех, майна. Еба, да, че дожи, бе. Гуците е твърдо отвратително. Ей, кръв, бъз, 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 бъз. Йес. Подвява ги как можеш, брат, защото тук е много шибано. Няма как да бегаш. Пак ми... Е, уе! Как се плеснах? Майна! О, не. Аз сега ще ви измисля схемата. Тък му ви даваха кръв и продължават тия свиди. Вие сте пълни свиди. Какво да цепи? Местната жаба. Е, майна мен е цепи. Същото не. Саба да цепи вече. О, на едно място и че не е добре, майна. Абай, че. Е, не, пак му унищожиха. Абе, това как ще го преодолем, бе? Е, тия жаби са ми най-омразни тази растикам. А най-мръзното беше. Кръвта, брат, чух я. Не се спадна. Сега сейфче и продължавай да ги трепиш. О, това било вече с някакви много тежки битки. Скачи бързо. Абе, защо не спират, бе? Как ги изцепим, бе? Като да се измисли така тежка, ги бие го и бърца. Сега ще ми става още те пъдош. Още им бърца. Абе, копайте, бе! Е, сега ще ме фане дриска вече пълни. Аз нямам нищо. Ей, последната жаба. Некъв такъв сейф си направих при някаква жаба. Къде е друга бърца? Ай, цели работи, аз нямам нищо. Само бедолдича. О, кръв, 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 кръв. Сега и пет си ти е много хубаво. Ей, още кръв. Е, де. Вече е добре. Няма да помпеш така, като имам кръв, защото... Просто... Ще поудея. О, гуца. Чакай. Таки да се гуцата.
чакай, леле, тук се обърках тотално. С това въртене. Абе, не, не имам гръба. Къде се качи гуцата? Ста мога да се качим чак там, бе. Стига се пуцали, бе. Ста нагледниш. Леле, двама такива. Е, сега го насрах аз. Скачай, бе. Скачай бързо, че ще опъцам гъцата. Като една се спама, ти са толкова шибани. И още не се спадна. Е, май ги минах. Ама искам много ме сърби косицата. Май ви минах, да. Ай, това пъспра да се върти, това е добре. Пак се спами, бе. Чакай, че не знам какво става. Някаква тежка дупка. Нека да горе. Аз просто взем тази кръв. Че толкова жизнена. А тук не, нещо няма. Коя мъгла, бе? Нещо бикаля. То пък как се багина? Не, не вижда ли, че е до мене, бе? Аз кето се обикаля, бе. А какво бикалята така, бе? Бати побърканите гуци. Как ги фанах? Добре. Ей, някакво сърце има, как се взима? Майна, много ме сърби, те го взема. А някакъв тежък секрет. О, виждам някакви дъчки. Явно така се взима сега, как ще стане? Как ще стане тоя брит? Е, не, ще да го зарежим. Мамицата му, колко бек близо. Има дъчки. Дъчка за сърцето. Е, не, това е така белец. О, успях, чакай. Къде е, бе? Е, тука нема ли ръчка, бе, май? О, тя май само там. О. Йес. Събител се отвори. Оооо! Става, бе. А може би Саша бе да дръпна натално си взема сърцето. Ча ме стисне. А какви си стрина? Какво правите, бе? Леле! Няма по-да си взех сърцето. Жаби шибани будили. Добре, оправих се. Леле, чакай, бе, качи се най-горе. Добре. Ай, тук какви тайни има, някакви толкова тежко скрити. О, тежка бомба! Аз ти вече не ги хавам. Ти по колко мога побереш, бе. Още, бе. Май 5 е максимум, мой 6, не знам. Не, май 5. Не, мой повече не може, не знам. О, не! Гуца! Да, гуца! И тука! Ме така шивайте, бе! О, тук има имаше някакъв секрет. Така си мисля, бе. А като строша, не бъдиш. Да. Виж, като строшиха тия работи. Нещо ти се даваш. Нека бе го гледал май това. Така си мисля. Ей, гле! Ама Гюлета, искам кръв. Гюлета, ти че ми помагат, о, някакви тежки ацетатски арени. О, с някаква много тежка пирамида. С някакъв тежък знак. О, тук ще има тежки битки. Ой ми демидж. Как се взима? Оди ми кай. Трябва да се качиш някак си, трябва да се качиш. Сега ще има поредните свини. Айде бе. Гуца. Трябва предварително ги пътвам, че кво ли няма да се появи. Някак пуца. Някак диск ще ме фане. Пълня. Сега ще изхавим целия снайпер. Заради вас. Че има твист и това и че не ми харесва. Абсолютна гуца. Давай толкова.
Така. Пак има туист. Ай, оцели го, бе! Ай, долу фанах, чакай. Ле, как се въртим, какви битки са. Дриска ме фашка. Леле, не пуци така, бе! Да го отдужим с ракетите пак. Чакай са. Ще се сгомля с жестоко. Искам чанта, ей. Искам бих суба ти снайпер и само патрони за снайпер ми дайте. Слъщихте ли? Леле, как сърби пак косата! Много ме сърби, нещо ми стана. Стана ми нощ. Спрехте ли майна? Са чуя бълците. Ма той е за Телма. Чакай бе. О не, тия шибани свини. Ой тука. Не, няма да позволя да стреля, няма ич. Къде е дуя? Има ли още такива? Тия къде? Ей ле, сега ще ми шиба. Ей го. Има ли още? Не, това знаеш как шива, ти не мога го спреш. Тия демонски създания. Истинско творение на Джизус. На Сейтан по-скоро. О, тежките стълби. О, сега ще скачим при демиджа, ама те свините свърши, какъв е тоя бълец, аз не знам. Не става за нищо. Ей, по-да има сърце. Как ме сърби, бута. Но бутецо ме сърби. Аз се качим горе, бе, майна. Е, сега е за демидж, майна, ба ти не беш нищо. Ето толкова нощо. Че просто да искам да фаща. Аз се качим, бе. Леле, колко сте много. Толкова сте ви. То от лъсите, леле, ще ми гръмта. Е, не, аз не мога да бъде как се качу горе, бе. Той демидж е някакъв скрит. Гуце. О, е тук е майка. Е, уе. Ама аз ви избих, бе. Пу. Той сега ще свърши за следващите свини. Е, не. Че я целия съм огнен. В тежките адстракски порти. На боговете. Това тук ще бъде. Е, не шипове, бе. Не шипове, докато се плезгам така. Ще пъдъч. Ау, демидж ще ми свърши и аз и че няма да гледам. Кво става, бе? От нещо червено! Кво е това, бе? Не, не, бос! Майна! О, така, как ще му вземем демиджа с Сируса? О, слушай ми, това не е добре. Що не му взимам, бе? А, ето са някакви тежки торнадо битки. А, бос торнадо, това е нещо много тежко. Ей, чакай, бе. Чакай, че много свини идат и ми се дриска. Ей, бъд. Бъд ще е тежка пясец. Ай, вик ще. Ма той е за тема, ма. Чакай, бе. Яш тежки гюлет. Ай, тук ще ме сипат. Той е бъдца. Ма той е за тема, бъдца, бе. О, тежка мега! Вече ме сипаха, не мниш! Е, поне ми дадох кръв. Ей, тоя бронич, как го взема? Е, тук ще е много тежко, човек. Тук ще е много тежко. Къде ми е демиджа? Сега си съкрата малко пътя, майна. О, тук ще се кача. Тук при демиджа. И от тука надолу. Ме всичките тия стълби малко време да се спесте, малко. А бедичка гъца. Се пуски тука. Внимателно с тия бъдели. О, завивай, че ще ти шиба. Давай гъца.
Давай, бе. Така ще го изшибам. Ще се чуи откъде му е дошло. Ето не му взима вече. Каква е тази гуца, аз не знам. О, тук добре го шибнах, чакай. О, сега май ще ви оправим аз. Ей, като се забавам, става много нож. Това те го вземе много бързо. Ай, бред. Ей, огнена гуца. Чакай гуца. Добро, че го взимам и сега съм стабилен. Пъци, мая факт, пъци. Че може. А така пак за бързо. Че ти свършва и не знам какво ще правиш, май. О, не, бе, така шибаш гуца. А, какво ме пи, бе? Леле, не! Откъде ме върна? А, не! Бе го почти убил. Аз как забравям да се сейфам? Не, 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 не. Това, което се случи трети път да играя, трети път за късмет, то се е видел. То се е видел, мая. Е, не. Това е такъв бъд. Така дришноза ме фаща. Е, не много шибано нещо. Уникален шибаликус. Ма той е за дълма. Яш, еш гюлета майна. Яш. Яш. О, тук те си сипах май. Сипах и ти мамата. Чай са. Бързо ти викам бдодичи. Че те шибат. Ей, това за бързото колко е далече, как ще го стигнем, бе? Ей, колко съм близо до боса. Има тежка бомба, че я пустам. Я ще бъдец. Не! Всичко гръмна, сега е вкусно нещо. Ей, сега ще шивам, че я сейфна. Ей, как го оцелих? Бъде гути. Чапичка. Я ще пясат с колко си туист. Въздушен дух на майта. Въздушен бълк. Пъснал ще бъмба. О, че че се бъвам. Еба си тежката боз музика. И то там. Ще ме изшиба. Яш геленца майна, яш че ще ме изшибат. Ай, че си почти мътъв, бе. Ей, умре гуцата, умре бързо. Пускай бомба. Не! Тъй го ги убих и аз умрех. Това е тази гуца, аз не знам. Пуски боба и тогава го гърми то, че 100 пъти го трепам. Явно не бъде трети път за късмет. Яш, люче. Абе, не бомба, бе. Няма да пъци така ясно ли е свиди. Ей, пак ще ми шибат. Айде, бе, не един удар си, бе. Леле, не, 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 не. Епа ти скапаното неш! Умри, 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 умри. Е, па го убих и умрех, пуе! А, не, вече подивявам, честикам. Толкова си близо да пъкнеш и не мога да оцелим. Айде, фанахлите, гуца. Ай сега пъски бомбата, преди да сте гръмнали. Пак същото нещо, а не, вече, вече подиграта си тотално с мене. Тотална гуца. Ей, пак го бих, пак умрех, абе, излагам се като кифладжи. Чакай, бе! О, не, пуска тук бомба отдалече. Е, сега вече го изшибах, тоя бос. Айде, айде, умри. О, сто кръв. Айде, прикачи се, бълеца! Ама нека събот, а, всичко бъде. Ей, тоя бълночко мога го взем. Ааа, ма той затял, ма! Как умре? Отпадна от високите тавани! О, бельонич. Всичко да е на максимум, че взима още една бомба. Да си имаш. Опа си тежката бълз битка. О, неква плоскост, не ли те да стъпи, бе? Ебе, айде им пътваме. А, да заминеш живото, добре. Ме сърби буто. Ако ви харесва, отскнете лайк, ако искате още да се видите. Чао, чао.